Да, разрешимо. Просто няма полза, ще деснем там. Вау! Данчо, видя ли след кавицата? Вау! Чакай. Аз по-добре си спирам компа. Какво правите? Не ме насъл. Чакай. Просто даже няма никакъв смисъл да игра там, да снимам. Почна да вали. Просто никакъв смисъл няма. Добре се да има там да ни лагат, то даже 10 човека влязат там, таро обекла и лагва съра. Там имаме си хом развито, то даже фри енчантва няма глупости. ПВП-та, ОПВП, да, ОПВП са фри глупости. Това е тъп сървър, който е така спиш, пи, фире, плей, пи. Добре, този сървър не кам тъп. Просто няма никакъв смисъл. Там даже и се играй. Какво? Сега снимам. Какво? Добре. Просто няма смисъл там да снимам, де. Обаче, хай, хубаво ще снимам. Добре, обаче, само още един път да набавнат, няма още да ще изстреля този шиван сървър. Направо толкова манери този сървър, че... Еднака милка, еска. Ник Енгел е... хакер. Добре, Ник... хакер. Как съм хакер, като даже споделих на Унера, че не съм хакер, то пак хакче съм. О! Искам с тази лампа, че без искам съм е светнала. Разпалната. Как стана? И просто... да. Разпала, Няма за мен смисъл, тук даже ще дам мапи на този сървър. Гледайте, поне на ивентите ще има такива енчантове. На мечове и събиите, няма балме. Хакерите се накажат с банди, ама... Значи... то обясняваше там, сега тук обяснявам, не знам защо. Там един месец по 1 лев, после не е директора. Още има... Да, това е... И сега ще спра клипа. Абе не знам бе човек, той му обяснява. Ама това е от типата да ходи да преподписва на 6 лет 6 месеца. Голямата работа. Самаха му тя ще ги направи. Това е малко ще стават. Точно това ставикам. Че... 17,85 метра. Аз просто и да снямам там. Но обаче най-добре няма да снимам. Обаче ако... Няма да снимам просто ли. Там въобще... Няма да снимам, реших да снимам, а то... Преди колко беше? 15? Набавнаха като най-тъпите гивчета. Да, сега вече 17,80. Не, май, преди беше май 17. 17,80 беше, май. По-добре, тук даже много по-добре да играл, защото макар че няма хора, защото този не опускам, макар че няма хора, май само да докарам 20 човека и играйте PvP, тук е без лаг. Пък там лаги. И той има плотми, глупости.
Само да не залечем кой е ти. Просто това е от клипчето. Надявам се ви харесало. Коментирайте, оценявайте и хейтвайте PPFR, Play, PvP. И то даже там играят за Warp Free, иначе никой няма сега това сервер. И всички там. И то даже там вика Арко, че е банло. Онер е Данко, пък после пише някакъв онер коди. Обаче проблемът е, че който да е онер лагва ми, не може да хоства. И той вика, че са банали по 20 хакера, което даже 30 човека общо, те даже 20 човека, ако баним всички хакери, то няма да стане никой сервера. Че 1, 2, 3 човека ще станат. Сервера и това беше, надявам се ви харесало, коментирайте, оценявайте и ай бъга.